скъпи младоженци, вашия ден започна. Денят, в който за първ път изреках свещената думичка «да». Днес започва вашия път заедно, помнете. Пътят, по който тръгвате, никак не е гладък и всички трудности заедно, ръка за ръка, преодолявайте. От името на кумовете, вашите родители, всички ваши гости и лично от наше име, позволете да ви пожелаем здраве, радост, щастие и много семейна любов. Уважаеми младоженци, приемете тези три символа, преминали през вековете. Червената лента е света на кръвта. От днес два рода смесват своята кръв. Цената на кръвта изковете вашето щастие. Белият цвят е символ на плодородието и чистотата. Нека мислите и чувствата ви един към друг бъдат чисти, както е чист белият цвят на лентата. Синият цвят е цветът на небето. Нека над вас винаги има чисто и сино небе. Желая ви мир, разбирателство, взаимно уважение и щастие до дълбоки старини. И сега, уважаеми младоженци, време е да изпиете вашето сватбено вино с кумовете. Моля кумовете, заповядайте до тях. На здраве! И сега до дъно. Моля, сега може да се место свалете чашките за гърба си. И колкото са парченцата, толкова да са момиченцата и момченцата на вашето семейство. Аплодисменти, уважаеми гости, аплодисменти. И сега, скъпи гости, по стар български обичай, е време да захраним младото семейство с питка и мед. Аплодисменти, уважаеми гости, аплодисменти. И сега е момента да разберем кой ще командва от сега нататък във вашето семейство. Обърнете се с гръб един към друг, дигнете ръцете горе. Чупете. И сега, младоженик, ти реши по кой начин ще заведеш булката и доставената трапеза. Аплодисменти!